Здравейте, мили момичета! Добре дошли в моя YouTube канал. Наистина, доста дълго време очаквах да кажа тази фраза. От наистина много време обмислям и искам да си направя YouTube канал. За тези от вас, които не ме познават, аз се казвам Валентина и се занимавам с реконструкция на коса, но най-вероятно повечето от вас ме познават именно от моята работа. Искам да ви кажа, че този YouTube канал няма да е свързан с работата ми, той ще е свързан с пътувания, с влогове, ще философстваме, ще си говорим на различни теми. Днес в първото видео ще ви заснема един малък влог от Гърция за уикенда с моя малък брат. Дойдохме до Гърция в едно прекрасно малко селце, през което ще ви разведа и ще прекараме 1-2 дни заедно. В момента часа е 10, ние станахме преди половин час, сега ще отидем да си вземем някаква закуска и кафе, ще закусим и след това най-вероятно ще отидем на плаж, макар че днес сме едва 6 юни и сезона тук все още не е започнал. Днес го дава цели 30 градуса, днес ще е така доста топличко, но тъмън за плаж. Вижте, плажовете са все още празни, няма хора. Има само едни нахални котенца, които храним. Всеки път, идвайки в Гърция, се убеждавам в това колко са любезни гърците към туристите и просто с кеф всеки път си харча парите тук в Гърция. Сега ще ви обърна, за да ви покажа плажа. Погледнете само за каква красота става въпрос. Ето този мост, който го виждате там в далечината. Този мост преди можеше да се качиш на него и да скочиш в водата от моста. За съжаление, моста вече е затворен. В Олимпиада си спомням, че идвахме като малки с моето семейство и с моите родители няколко години подред. И наистина това място ми е изключително мило и изключително носталгично. От пекарната си взехме по една баничка и аз си взех кафе. Сега ще закусим и след това ще се оправим да ходим на плаж, защото става много топло. Решихме, че ще отидем на плаж в Ставрос. Разгледах в Google снимки на плажа, тъй като вчера бяхме тук на плаж. Малко ни омръзна. Искаме малко разнообразие, така че днес ще ходим заедно до Ставрос. Пристигнахме в Ставрос. Сега ще се опитаме да си намерим някакво заведение, на което да седнем. И днес деня си ще го прекараме тук. Най-вероятно вечерта ще се приберем, ще се изкъпем и ще отидем да вечеряме някъде в някоя таверна, тъй като в Олимпиада има над 15 таверни. В Ставрос има повече хора, обаче вижте, таверничките и заведенията са практически празни. Сега ще отидем до един мост, от който искаме да проверим дали може да се скача, тъй като ние обичаме екстремни неща. За нас да лежим на плажа не е толкова интересно. Ще се разходим и стискайте палци да може да скачаме там от този мост и да е дълбоко отдолу. Do you speak English? Yes. Just to ask, can we jump from the bridge? Yeah. Just be careful because it's a... Okay, thank you. Just be careful. Thank you, bye. Super, Поръчахме си 2 лимонадки, едно кафе и към кафето върви водичка. Нека сега си поговорим малко за цените тази година в Гърция. Лимонадите са по 5,50 евро и кафето също е 5,50, сумарно 16,50. Оставих и на момичето 20. Тази година е една идея по-скъпа, отколкото миналата. Искам да ви покажа там. Ето тази женичка. Между другото имат доста работа и доста клиенти от всеки шезлонг я дърпат. Подочух, че е от Африка и наистина плете страхотни битки. Много сръчно, много бързо работи. Питките са изключително
изключително прецизни и непрекъснато я дърпат от тук от там за плитки. Сърце ми стар мерак лежи, на сърце ми стар мерак гори. Дали има негде по света, дали има лек за мерака. Баби хулиганки. Това групата ни е от Смучево. Да, Да, ама Сапарева баня, това ни е ръководителката на Сапарева баня. Да, събирам цялата група. Отиваме. Събирате и за уикенда идвате. Тук идваме, на други манастири ходиме, на екскурзия, на всякъде. Македония бехме Къде ще ходите в Македония? между другото матка. Матка, Каньона матка. Да. Че успееме за Смучево. Айде за Смучево. Айде идеме с пурлите на Рила планина. Там ще видим Смучево с дневна красота. Мали поли се белеят в Рила планина. Добре, кажете как за всичките тези години успяхте да съхраните приятелството между толкова много жени? Как И успявате? и всички сме От различни възрастови групи. Може би това е в нас като вкоренено, че ние трябва да сме една Задружни. общност. Трябва да сме задружни. Трябва да се обичаме, да си помагаме. Да се веселиме и да в лоши, и в работата излиза самата песен, самото уважение. В самата работа, като няма си да помагаш. забравя, защото мъжа ми почина преди 2 години, още няма. Толкова са ми помагали, толкова съм доволна от цялата група. И много е приятно да се контактува с тях. При нас не се говори за болести, не се говори, всеки си има проблеми, но когато сме заедно, когато се веселиме, пееме от сърце и никой не говори за болести, само за любов. Тук ли ще капнем? Да. Погледнете само. Каква красота! Върнахме се обратно в Олимпиада. Вижте, котенце имаме тук. Знаете ли колко е добро? И закусва с риба, всеки ден му купувам, давам месенца и то седи тук по цял ден при нас. Сега ще влезна, ще се изкъпя, най-вероятно ще полегна за 1-2 часа, защото много се изтощих днес цял ден на това слънце. И вече след това ще ви взема на разходка с мен из селцето. Реших, че няма да спя. Сега ще си изсуша косата, ще хапна малко диня студена и ще седна да си свърша малко на работа на лаптопа и вече след това ще излизаме. Излезнахме на разходка, сега ще си намериме местенце да седнем да вечеряме в някоя таверна. Олимпиада е изключително мъничко селце, наистина просто за буквално 15 минути пеша минавате през цялото село. Селцето започва от тук и приключва там, където е Параклиса. Thank you. You make vlog? Yeah. Yes? Nice. Thank you. Намерихме си една страхотна таверна. Погледнете само. Тя е буквално на първа линия. Сега пак ще си говорим за цени в ресторантите, в гръцките таверни. Една гръцка салата беше 10 евро. Пържените калмари са 20 евро. Ти какво си поръча? Картофи 6 часа. 6 часа. Пилешки 6 часа са около 10 евро. Пържените картофки те около 5-7 евро. Така
Така че, горе-долу, поносими цени. И тук отново искам да се върнем към това, колко всъщност са любезни и гостоприемни всички гърци, всички ресторанти, кафенета, сервитьорите. Наистина ми отделят лично и персонално внимание, от което няма как да не ви стане приятно. Поръчахме си 2 гръцки салатки с калмари и шишчета. Порциите са доста големи и наистина салатките са доста вкусни. Днес е последния ни ден в Гърция. Преди малко се събудихме. Сега ще отидем бързо да си вземем закуска, да закусим, тъй като в 11 часа вече ще трябва да сме освободили стаята. Най-вероятно след това ще отидем някъде на плаж, тъй като ако тръгнем сега за София, наистина ще хванем най-големите задръствания, така че най-вероятно вечерта ще тръгнем да се прибираме към София. Вчера хапнахме ето от тази пекарна там. Днес реших, че ще разнообразим и че ще хапнем в ето тази пекарна. Взехме си, поне аз взех, едно парче пица, която пица е само с домат и кашкавал, маргарита и ето такива мини кремвиршки. Вътре има парченце кремвирш, едно капучино, разбира се, и едно мляко с ориз. Сега ще закусим, ще се върнем в стаята да натовариме багажите и ще отиваме някъде на плаж. Тази пица наистина е страхотна. Има много силно изразен кашкавален вкус. Наистина не са се стиснали от гледна точка на кашкавал, но и тази пекарна е доста по-скъпа, отколкото от тази, която вчера закусихме. Честно да ви кажа, малко ми е мъчно. 2 дни ми бяха абсолютно крайно недостатъчни, но ще направя всичко възможно да се върна тук това лято. Дойдохме си на вчерашния плаж на Ставрос, абсолютно същия. Сега ще поплажуваме, след това ще обядваме и след това най-вероятно ще тръгнем към София. Приключихме с плажуването за днес. Сега ще си намериме някъде да хапнем и вече лека по лека потегляме към София. Изчакахме да стане около 5-6, за да се източат всички коли и за да не се набутаме по задръстванията в дефилето. Взех си една топка сладолед за десерт и, момичета, с това ще приключи моя влог. Надявам се да ви е било интересно. Ще се радвам да харесате видеото и да се абонирате за моя канал. Също така, ако нещо ви е направило впечатление, може да коментирате. Целувки и до скоро!